Най-често те са по-развити физически от връстниците си. Започват да упражняват насилие към по-малки деца от училище или от квартала. От безобидни случаи, като кражба на пари за закуска, понякога стигат до зависимост към грабежи на по-големи суми. Така изглеждат децата, които проявяват агресия. Тя се изразява както в размяна на удари, на обиди, на такива посегателства срещу личността между лица от единия пол, така и между лица от различни полове. В близо половината от случаите те са от по-бедни семейства и крадат, за да има какво да ядат. Но в останалата половина идват от стабилна среда, задоволени са материално и финансово. Тогава не винаги кражбите са с цел продажба. Понякога вещите остават за лична употреба, а понякога крадат от любопитство. При нас обикновено идват преписки за кражби, преписки за дребно хулиганство. Много интересно, че последните години имаме и така наречените киберпрестъпления, т.е. деца се опитват да влизат в лични бази данни, нещо, което е на други хора, на други лица. Или по-така широко е известно като понятието хакерство. Значи имаме такива дела, които разглеждаме. Имаме посегателства срещу банкомати, срещу кафе машини. Агресията се проявява най-често към случайни свидетели на престъпленията. Но ако си мислите, че само момчетата са склонни на насилие, грешите, защото напоследък все по-често има случаи на побои между момичета. Едва 13-14 годишни те се опитват да се държат като големи, да изглеждат като големи. В други случаи не са агресивни, но бягат от училище и от дома си, водени от желанието за самостоятелен живот. Бягствата са свързани с така осъществяване на техни идеи за живеене с по-голям мъж. Такива дела имаме често. 13-14 годишни момичета бягат от къщи и от училище, за да живеят на семейни начала, да речем с 22 годишен младеж. Комисията за детската престъпност винаги разглежда случаите в присъствието на родители. От тях зависи дали детето ще се отърве от лошите си навици, а те реагират по три начина. Има такива, които защитават децата си, има такива, които се съгласяват да вземат мерки и има такива, които напълно се отричат от тях и ги обвиняват жестоко за случилото се. При някои малолетни и непълнолетни действията се превръщат в рецидив. Тогава делата се прехвърлят в съдебната система, но ако агресията се засили, детето може да попадне в възпитателен интернат. В други случаи тя с годините утихва, но за да има щастлив край една такава история, трябва майката и бащата да направят правилния ход, да намерят начин да обуздаят детската активност и да я превърнат в полезно занимание.